По-надолу попадам на едно съобщение от 16:16. Да. Викам, аз нали ги махам, отварям го и чета и пише. Вие успешно отказахте, или как сега точно не запомних как трябваше да ги запиша, ама нали аз бързам и се притесних и ги е видял, защото бяха четени. Значи това е второто, пише. Вие успешно отказахте услугата за зареждане или нещо такова. Номера пише ли го там? Да. И изтрих го аз съобщението, давам надолу още едно 16:16 и знаеш какво пише? Поради изчерпване на лимита ли, ниския лимит ли на номер еди кой си, желаете ли да го заредите? Това за първ път не се случва, нали преди аз? Те попитат, моля че са, как може такава глупост? Нали преди аз го зареждах от твоя, съм го зареждала от моя телефон толкова много пъти и никога не съм получавала такъв SMS от тях. А те сега не го знаят, че първо те следят, че ти няма как, откъде знаят, че нямаш лимит? На пише кого пише, че поради изчерпване лимита на номер твоя, желаете ли да го заредите? Направо изтъркнах, като го видях и той го е чел, четено беше. Моя номер пише ли го там в това съобщение? Да, пише номер, за той няма да знае на кого е. Ама ако е звъннал и е излязъл моето име. Къде да звъни? Той ще звъни. Не, мой номер като излезе там. Да. И той ако се опитва да звъни на този номер, ако излезе моето име. Ти щеш да ти е звънял, пък той не ти е звънял. Не, той не се занимава с такива работи. Друго не е чудно. Айде, той го е прочел.